Здравейте, казвам се Георги Георгиев, за по-кратко Жоро. Занимавам се с програмиране още от училище, като в 11 и 12 клас се занимавах с проект, свързан с 3D графика, физични симулации на автомобили. Този проект трябваше да защитавам пред жури и съответно сравнително естествено преминах после към професията Technical Trainer. Като такъв работих около 2 години, като преподавах неща от C-Sharp, през C++, технологии като WPF, WinRT и дори водих лекции по HTML и CSS. Последните 5 години се занимавам с проект, свързан с електронните спортове и по-конкретно с iRacing, където анализираме телеметрия на състезателите и в най-общи линии им казваме как да карат по-бързо. Там ползвам технологии като Java с Google App Engine, занимавам се с фронтенд частта на проекта, занимавам се с различни payment процесори и общо взето с всичко останало, което се наложи покрай този стартъп.